Здравейте, вие сте с Рефлексии, предаване за изкуство и култура. Аз съм Янина Богданова. Рефлексии от фестивала Изкуството на барока, който всяка есен отсветява културния живот на София с позната, непозната старинна музика, изпълнявана с вдъхновението от исторически информираните изпълнителски практики. Днес наши гости в студиото са великолепният канадски бас Дейвид Макюн и Явор Генов, изтъкнатият български изпълнител на лютня, теорба и барокова китара, също учен медиевист в Института по изкуствознание на Българската академия на науките. Двамата музицират заедно в едно интригуващо и креативно дуо. Здравейте! Здравейте! Partita il piede a figli e l'alma dalla vita. Il piede a figli e l'alma dalla vita. Ma non prima partì che li осветлим за нашите зрители. Кога сформирахте вашето дуо? Как се открихте взаимно? България ли се случи? Разбрах, че Дейвид от известно време живее тук. Да, 4 години. 4 години. Тук ли се запознахте с Явор? Да, да. Тук. Сещата ми беше, всъщност съм провокирана от трети външен фактор, който просто изиграването на събирателна точка в нашите интереси. А музикално всъщност Северин Василев беше инициатор на това ние да започнем с Дейвид да мислим първо и после да подготвим някакъв съвместен репертуар. И всичко това беше във връзка с неговата собствена инициатива. Проект, свързан с вокалната музика на ранния барок и на въобще на мадригалния репертуар. В един момент това просто се появи, моята гледна точка е така, появи се при мен и предложи, знаеш ли, Дейвид Макюн, много заинтересован от ранния репертуар, защо не направите нещо заедно. И впоследствие се свързахме и обменихме идеи за така не особено обширния репертуар за басо, басо континуо от този период. Изяви в България. Не съм присъствала, но чух за един концерт в Католическата църква, още един концерт в Полския културен институт с благотворителна кауза, помощ на украински майки и деца. Но иначе Дейвид е един певец с ярка биография. Ще разкажа малко на нашите зрители. Както разбрахте, роден е в Канада, бил е част от професионални ансамбли Прокоро Канада и Луминус Войсис, не знам дали го казвам точно. Представлявал е Канада в Световния младежки хор Германия.
а също световния младежки хор в Унгария. Бил е част от капела Амстердам, норвежки ансамбъл, вокал арт. Работи в Осло и е част от норвежкия солистичен хор с диригент Грете Педерсен. Певец с обширни интереси от средновековната, бароковата музика, виенската класика до 20-21 век. Към това ще прибавим и славянски солов репертуар. А наистина Дейвид изумителна е тази пренастройка на изпълнителското съзнание. Тя изисква и специфични умения, дори специализации, стилови, толкова различни стилове, епохи. Откъде тръгнахте към всичко това? От вокална класика, от ранна музика, от детски хор, в който сте пял, може би. Да, ще отговаря на английски. Да. Тук Явор Генов любезно ще превежда на нашия гост. Yeah, I started singing very young in children's choirs. And when I entered university, chose to study classical voice. Започнах в много ранна детска възраст да пея в различни хорови формации, но в университета се насочих конкретно към класически вокален репертуар. And in university I had a teacher who allowed me a lot of freedom in what to choose. He wasn't interested that I sang only opera, so I experimented with very early music, which fit my voice well, and very modern music, which was very fit my voice as well. Имах късмета да работя с учител, който не очакваше от мен да конкретна насока в определен репертуар. Имах свободата да избирам в какво конкретно да се занимавам, така че аз се насочих действително към ранна музика, която подходваше добре на гласа ми, както и към непосредствено съвременна музика, която отново добре подходваше на моя глас. When I was younger, especially with my voice being lower than average, to sing Verdi, Puccini, even Mozart was not as easy for me as for perhaps a young baritone. And so in this very early music which we performed together, I found pieces for very low bass, which didn't require a very dramatic high range. So I began there and I still find them comfortable now. В по-ранните си години гласа ми беше дори по-нисък от сега и това създаваше известни затруднения да покривам репертуар от, например, оперите на Верди и Пучини, докато открих, че в ранния репертуар всъщност има произведения, които обхващат много по-широк басов диапазон, особено в низините, който много по-добре подходваше на моя собствен глас. And now I make my career with work in ensemble, but especially when I have a chance to perform solo, I always prefer any chance I have to perform the early baroque music. И въпреки, че сега в своята професионална кариера работя в ансамбли с различна стилова насоченост, когато пея соло, винаги предпочитам да се насоча към ранния бароков репертуар. Как се сработихте с Явор? Явор има така богат опит. Той си е партнирал с много певци, а и с величия, като Нури Ариало, Ема Кърби. Ема Кърби имаше рецитал тук на фестивал Изкуството на барока. The working process is very easy. I find we work together very easily, very comfortably. I studied baroque music when I was in university, and I've done many master classes and had lessons with people such as, or done many conversations with Harry van de Kamp, for instance, mm-hmm. Another bass who premiered lots of the repertoire in the modern day that I sing. And yeah, I have maybe a good ear for style, so I can sing contemporary or early and sing them both with good style. По повод на въпроса за сработването, отговорът на Дейвид е, че лесно и приятно се работи с мен. По отношение на изработването на стилистическите въпроси относно репертуара, той работи също в майсторски класове и различни въркшопове с важни фигури, които са
и автори на някои от премиерите в днешно време на част от този исторически репертуар. Той е един всъщност от важните фигури, които са въздействали и оформили, разбира се, представата за стил и за изпълнителство от Дейвид, така че накратко това е неговият отговор. Явор, вие споменахте по време на концерта, че програмата, която изпълнявате, в смисъл тази комбинация между певец-бас с лютнев съпровод, знаем, обичайните, това са предпочитаните женски гласове, може би тогава са били и по-известни певици, контратенори и така нататък. Да, действително, когато човек отвори една музикална книга и разгледа репертуара, певческия репертуар в нея, има различни произведения или за соло глас с висок глас, кантус или дискант, както го наричат тогава, понеже не е конкретизиран за, специфично за женски глас, но висок регистър с басо континуо или различни комбинации, но песните само за бас с континуо действително правят впечатление като така, малцинство сред множеството много други песни. Това е така, защото в цялостната конструкция на, западната музика басът винаги има, така се каже, роля на фундамент, върху който всички останали гласове са свободни и да колорират и да импровизират и въобще да се самоизявяват колкото искат, но този фундамент трябва да е винаги стабилен, фиксиран и да бъде там, за да може всичко над него да се реализира възможно най-свободно. В един момент през 17 век, когато вече възгледите за експресия на, човешкия емоционален свят чрез музика и посредством словото отново чрез музика, така взима връх над строго математическите музикални конструкции, тогава и ролята на, басовия глас като че ли излиза от изначалната си функция на фундамент и взема и солистически функции, както всъщност една от нашите цели беше да покажем до какви възможности би могло това да бъде разгърнато в един такъв солов репертуар. Що се отнася до комбинацията с лютня? Разбира се, когато има партия на бас континуо, там много рядко има обозначение какъв точно инструмент да, играе ролята на бас континуо. Това е един от многото аспекти на свобода в тази музика и на всеки път на индивидуално решение на изпълнителите, така че теорбата в случая е само един от многото варианти, но според мен достатъчно удачен вариант, тъй като тя също с контрабасовия си регистър достатъчно добре взаимодейства с ниския човешки басоглас от една страна, от друга страна самия инструмент се появява именно в същата историческа ситуация, когато излиза на преден план и, басовия глас като солистичен, с идеята точно да компонира тази изначална псевдомонодия, която италианците раждат с идеята да поддържават на античната драма и на произнасянето на поетическите текстове. И точно тогава и теорбата на тях им се струва като удачен начин, имитирайки античната лира всъщност, те да компонират рецитацията на тези поетични текстове. Сега нашите зрители ще се докоснат до един запис от вашия рецитал в рамките на фестивал Изкуството на барока. Състоял се в залата на Българската академия на науките на 12 ноември 2022 година. Но това не е краят на нашия разговор с този запис. Ще продължим темата и след малко във втората част на предаването ни. I long to sing the siege of Troy, or Thebes which Cadmus rears high. But though with hand and voice I strove, my lute was sound. Nothing but love. I changed the strings, but 'twould not do't. At last I took another mood.
And then I tried to sing the praise of all performing Hercules. But when I sung aside his name, my lute resounds, love, love again. Then farewell all ye Grecian peers and all true Trojan cavaliers, nor gods nor men my lute can move, 'tis dumb to all but love, love. Love.